прилаганите в момента цени на абонаментни карти спрямо сегашната цена на еднократно пътуване, стойността на едно пътуване, това е интересно да се отбележи в превозните документи, както следва, например, с месечна карта за една линия на земен транспорт, едно пътуване излиза 44 стотинки. С месечна карта за метро едно пътуване излиза 45 стотинки и с месечна карта за всички линии едно пътуване излиза 36 стотинки. Това, което ние държиме и искаме да подчертаем, че предлагаме цените на всички абонаментни карти да запазват своята стойност. Т.е. не предлагаме никакви промени там, било то на редовна тарифа абонаментни карти, било то на преференциалните. Вследствие на това, стойността на карта за еднократно пътуване възлиза на 1 лев и 44 стотинки. 1 лев и 64 стотинки, прощавайте. Нашето предложение в този смисъл е картата за еднократно пътуване от 1 лев да се промени на 1 лев и 60 стотинки, съответно картата с 10 талона за пътуване от 8 лева на 12 лева. Наред с това, за да бъде още по-устойчив стимулирането на използването на дългосрочни документи, ние предлагаме 3 нови карти, които да се предлагат за ползване на градския транспорт. Първата от тях е месечна карта за метро и една линия на земен транспорт или карта Метро Плюс на стойност от 43 лева. Търсенето на комбинации от пътувания с наземен транспорт и метро се увеличава и в тази връзка, целейки задоволяване на потребностите от различни документи за пътуване с цел намаляване цената на пътуването, използващи за хората, които редовно използват градския транспорт, се предлага въвеждането на тази карта основно. Тази карта предвижда възможност за пътуване в градския транспорт с една линия на земен транспорт. По отношение на следващия документ, който предлагаме, това е 3-дневна карта за всички линии на цена от 10 лева. Това е една карта, която ще даде възможност на потребителите. Ние доста често имахме запитване за такава възможност, които искат да ползват транспорта за няколко дена, определени дни, петък, събота, неделя, понеделник до сряда. Това наистина е една флексибилност, когато наистина имате няколко дена работа и предвиждате много пътувания, неограничени пътувания навсякъде. Последната карта, която предлагаме да бъде въведена, е карта София на стойност от 20 лева. Това е по-скоро един продукт, който се предлага във всички градове в Европа. Този продукт е насочен към туристите. По статистически данни, през миналата година София е посетена от 1 милион туристи, които са били с поне едно преспиване, са посетили София. Естествено, тази карта основно предвижда да предостави на ползвателя и преференции при посещения в културни и исторически забележителности, каквито са музеите. Миналата година Центъра за градска мобилност направи среща с всички музеи, заедно с туристическо обслужване. Представихме им на тях тази идея. Те наистина така я харесаха. И като за начало мога да кажа, че имаме дори потвърждение, че биха участвали на няколко музея. Това са Националния археологически институт, Софийска градска художествена галерия, Национален военно-исторически музей, Природонаучния музей, парк музей Врана. Като разбира се, това е продукт, който ще има неограничено развитие, т.е. към него могат да се присъединят хранителни вериги, търговски обекти. Всеки, който желая да даде някаква преференция за това, че ще бъде посетен, естествено, предстои ние да проведем разговори с такива заинтересовани субекти и тук има едно технологично време, което е необходимо да се установят, за да може да стартира. Тоест тази карта ние предлагаме да стартира от 1 октомври 2016 година, а цените, за които говорихме за еднократно пътуване и другите промени, за 1 юни 2016 година.